И те хората дори са много чудени, на който така съм споделила, защото казват, легло, казвам, на какво легло? То е като хирургическа маса, матрак. Викам, не, няма матрак, имаш едно отдяло, с него можеш да си избереш възглавница ли ще ти е, под тебе ли ще се завиваш ли, какво ще правиш? Изключих си телефона и си отидох на купона, на който исках. Само че след това хем ми беше готино, че съм си отишла на купона, който си искам. Хем от друга страна осъзнавах, че съм грешна, нали, заради това, че съм си изключила телефона и съм подходила по този начин. И не се прибрах следващите 2 седмици. Казва ми само: сега по-голяма ли се чувстваш? Понеже ми беше минал и рождения ден, мисля, че на 16 бях станала. Може би на 16 бях станала, да. Сега по-голяма ли се чувстваш? И мене ми заседна една буца в гърлото. И после как отида в детски, така наречения детски затвор? Да. Ами, защото в районите реално, нали, не могат да задържат деца под 18, ако нямат обособени. Аз това вече впоследствие станах специалист на всякакви теми и подобни, но нямат право да задържат лица под 18 години, освен ако няма обособена стая. В смисъл, не могат да смесят тези, които са над 18 и непълнолетните. Но понеже в това районо тогава, не знам сега, нямаше подобно помещение и затова всички непълнолетни ги закарваха в 7-мо районно, където така ми казаха тогава, че се води детския затвор, то така си изглеждаше. И отвънка по принцип сградата е супер, изглежда като един новосаниран блок. Асансьора също е приятен, нормален асансьор, докато не излезеш в едни дълги коридори, ма почти като по филмите, с големите метални врати, вътре с килията, високо горе е мрежата на стъклото, металната тоалетна, металната мивка. И те хората дори са много чудени, на който така съм споделила, защото казват, легло, казвам, на какво легло? То е като хирургическа маса, матрак. Викам, не, няма матрак, имаш едно отдяло, с него можеш да си избереш възглавница ли ще ти е, под тебе ли ще се завиваш ли, какво ще правиш? Аз добре, че имах един свитчер, дето бях тръгнала с него, имах отдялото и свитчер, закрепихме. Колко време си постоя там? Нощта прекарах и сутринта... Успя ли да заспиш, Мише? Да. Беше изморена от всичко това? Да, може би. Не знам, не се чувствах притеснена. Си затворен там. Най-малко имаш, освен... Да. Няма кой да влезе, деца вика. Знаеш ли, може би много хора в момента се чуят как това момиче се усмихва и разказва такива неща. Но ако знаят колко пъти си гонена от къщи на улицата в кризите на майка ти, а колко по-тежко е да не разбираш кой е родителят ти, какво се случва. Къде е границата? Къде точно си ти всъщност между тези две крайности по-скоро? Може би тогава ще си обяснят как районното, полицаите, детския затвор са били все пак нещо с логика, с хора с акъла си, които знаеш, че някаква процедура, процес, стъпки, знаят какво правят. Минали, в крайна сметка, да. И аз го акцентирам, за да го имат предвид хората, които имат психично болни вкъщи. Те станаха страшно голям процент. Мисля, че около 20% са се качили по едни данни на доктор Гълъбова, които слушах. Да знаят, че този хаос за децата им е ужасяващ. И е по-страшен, и е ужасна форма на насилие и объркване на личността. Точно, ти те първо се изграждаш себе си като личност и като имаш един такъв нестабилен модел, дори само от едната страна, това, и който се води твой родител, нали? Това не говорим за някой, който виждаш от време на време, някой, обичаш, който безкрайно. Трябва да черпиш пример в крайна сметка. Аз така много дълги години си мислех, че имам биполярно разстройство. Дори почти бях убедена в това нещо, нали, че просто така. Сме го изяснили и за щастие няма такова нещо. Не е така. Кой ще подозира майка, която подава жалба, че няма основание? Бесен тинейджър. Да, точно така. Така ти оцеля и този път и заживя при баща ти. Да. И монетата се обърна отново в 8-ми клас. В 8-ми клас. На коледния купон. Ох, да. Това беше много повратна точка. Какво те спасяваше през цялото време? Приятелите ти имаха огромно значение в живота ти, Миша. Да, наистина хората, които съм смятала за приятели тогава и по някакъв начин, колкото сме могли да си окажем подкрепа, дори да била грешна, нали, до някакъв момент, защото тинейджър подкрепя тинейджър, нали, ясно е, че бяга в някакъв момент рационалността и логиката, логично е. Но да,
Може би не са били най-правилните приятели, нали? Може би не е била най-правилната компания, нали? Всички тинейджери сме правили глупости и всичко останало, но поне си бяхме заедно. Да. И си бяхме заедно и в глупостите, и в лошото, и в доброто. Нали, ние сме ходили, като имала съм приятели, на които също майките са били по-строги, се трябва да се карат за нещо и тогава сме ходили примерно цялата група от няколко човека, за да ни се кара на всички тази майка. Или ако има нещо, да мога да го защитиме този човек. И все пак си имала подкрепяща среда. Да. Някаква подкрепяща среда, ресурс. Какво стана на Коледа в 8-ми клас? На Коледа в 8-ми клас много исках да отида на коледен купон преди ваканциите. Нали, имахме приятели, които родителите им така бяха по-либерални и разбиращи тогава, така ги наричахме, по-готини родители, които ще пътуват някъде за празниците или поне за първите няколко дни и са си оставили тинейджера сам вкъщи и са разрешили освен това да... Така, на кого са разрешили, кой е решил сам, че ще направи купон, нали? Пак е спорно, но така. Това е случай, важен случай. Да, трябваше. Бях решила, че искам да хода на подобно събитие, но за тата беше много важно да знае къде е точно това място, да има телефон на родителя, да се е чул с него преди това, да знае с кои хора, които той познава и е запознат, че присъстват на въпросния купон и така нататък. Освен това да бъде ясно няколко дни по-рано, за да не развалям неговите планове. Пак казвам, чисто организационна гледна точка го разбирам. Мъжете са структурирани все пак. Така, да. И аз поради тази причина, това беше петък се завършва преди да излеземе там 2 седмици ваканции. Още в началото на седмицата почва вече да се разпространят слухове, еди кой си купонче, това, онова. Ти направи всички възможни стъпки да попаднеш абсолютно, по правилата. Избрах при кого ще искам да хода на купон, за да бъде нали, най-познатия човек, нали, така нататък. Казах къде, с кого, защо, информацията беше предоставена и така нататък. Но въпреки това ми се каза, няма да ходиш. Не може. Да. И аз изключих телефона, понеже се ядосах, че съм спазила всичко, което е нужно да се извърши. Изключих си телефона и си отидох на купона, на който исках. Само че след това хем ми беше готино, че съм си отишла на купона, който си искам. Хем от друга страна осъзнавах, че съм грешна, нали, заради това, че съм си изключила телефона и съм подходила по този начин. И не се прибрах следващите 2 седмици. Реално, докато не приключи зимната ваканция. Имам рожден ден на 2 януари, на него също изобщо нито телефон съм включила, нито нищо. Може би баща ти доста е побелял в този период. Със сигурност. Разбирам го и това напълно, нали? Да. Но... Как завърши тази история? Аз наистина очаквах от него. Той никога не ми се е карал да избухва, да вика, да крещи, да заплашва, да наказва и така нататък. При него по-скоро беше, че аз го виждах, че на него му е мъчно. И от това и на мене ми ставаше мъчно. Нали? Този guilt trip, който всъщност се създава. Но очаквах, че като се върна след тия 2 седмици, предполагах, че вече му е попреляло малко в чашата и може би ще има някакъв по-сериозен, на по-висок тон разговор или нещо подобно, но това, което си спомням е, че звъннах на вратата да ми отвори. Той ми отвори и беше много разочарован поглед. Каза ми само: сега по-голяма ли се чувстваш? Понеже ми беше минал и рождения ден, мисля, че на 16 бях станала. Може би на 16 бях станала, да. Сега по-голяма ли се чувстваш? И мене ми заседна една буца в гърлото. Все по-самотна беше тогава, Михайла. Съвсем срам. И самотна, и срам. И като те е срам, и като не можеш да си кажеш, и егото допълнително, и те нещата стават просто една съвкупност чудесна от всичко. Не остана нито едно гнездо, в което пилето да долети. Прибираш се там, защото знаеш, че това е дома, знаеш, че това е родител, знаеш, че се притеснява, нали, колкото и да си отворен и да си казваш какво толкова. Но след това остана ли в този дом, Мише? Не остана. Затова казвам, че не остана гнездо за теб. Тръгнах си. Да, къде отиде? Запознах се с тогавашния ми партньор на един купон, който пък... Ти беше на колко, той на колко? Може би съм била на 16, пък той е бил на 21-2. Доста по-голям в ситуацията. И способен по някакъв начин да ти даде нов живот и семейство. Да, той си живееше в апартамент, предоставен от баща му, живееше си сам. Мен много ме впечатли тогава, той всъщност ме беше излъгал, че имаше едно пиле с ориз
И той ми каза, че всъщност той го е направил. Последствие се оказа, че майка му го е сготвила. Нали? Но за мен това беше, нали, вау, ето човека живее сам, нали? Си е сготвил дори като мъж на 21 години, пиле с ориз, нали? И така нататък. И за мен беше някакъв вид сигурност, което някакъв малко... вид семейство, храна, дом. ред, дом. Какъвто и да е то ред, дори да е хаотичен за останалите хора, някаква последователност. Като прибавим и любов. Така, за момента като че ли тогава. монетата се обърне и ти тръгваше да се спасиш. Да, така изглеждаше. Изглеждаше, че ето, нали, купони, пак забавления, нали, забавляваме се, правим си деца каквото си искаме, нали, млади хора. Но ходеше и на училище. Да. За някакъв момент в началото, като се бяхме сгаджосали, го бях прекъснала, защото идеята ми... Аз отново тогава вече избягах от вкъщи. Отново си не съм отишла да кажа на баща ми, така и така да знаеш, аз не искам да живея повече тук с тебе, затова няма да живея с тебе, събирам си багаж, отивам еди си къде си, защото никой родител няма да ти каже да, добре. И това пак е абсолютно нормално. Но пак така, изключих си телефона просто и не се прибрах повече. Да, аз също ти изгубих дирите. Да. Нашите контакти са били като синусоида, появяваше се, изчезваше се. Аз те мислех, после полека забравях. След това се появяваше, аз благодарех на Господ, че си жива. Всичко е наред. Но кога отново се обърна монетата в тази хубава любовна история? Те нещата, като цяло, нали, както в началото, като си влюбен и всичко е цветя и рози, върви по мед и масло и всички останали така метафори, които човек може да използва с розовите очила и така нататък. Той беше много ревнив.